вашите лични влияния, което всъщност е ключово, за да можем да планираме нашите собствени ходове и да се подкрепим с нужните мерки. Ведическата астрология предлага изключително голям набор от мерки за корекция на всяка неблагоприятна позиция, почти за всяка. Нещо, което ми е много актуално, защото последните няколко астрологични занятия, от които съм част, са посветени на така наречените лечения, било то чрез различни дейности, било то чрез специфични камъни. Особено последното занятие беше изцяло посветено на това и все още съм под неговото влияние и интерес. Има начин първо да се разбере кои планети и позиции имат нужда от лечение, после да се изберат и подберат правилните за вас. Не се колебайте да научите повече за това, да разгледаме вашата карта, да видим каква е вашата специфична ситуация, от какво имате нужда да се усили, какво има нужда да се успокои и в крайна сметка да имате един по-спокоен и плодотворен живот, подкрепящ вашата жизнена цел и минимизиращ натрупването на нова карма.